Здравейте хора! Аз съм Зоя, вие днес сте в моя канал. Тук виждате моите нови и стари жилета. Може би гледате и мен, че съм с тези сладки плитчици. Да, защото съм на рождения ден на Плана след 2 часа, но съм се подготвила. Както знаете, аз ще подарявам подарък. Все пак го снимах в видео, какви неща ще й подарявам. Ако не сте гледали, предполагам, че ще има линк долу в описанието. Просто ще има име, заглавието му долу в описанието. И тук или тук е възможно на края на видеото да ви излезе самият клип. Чудите от какво да започнем. Ами ще започнем с тази топчета. Тя е много. Тя неща ще ги избутам малко. Вижте, че почнаха да падат. Трябва да ги дигна. Ето извадих я от клипчето. Ето я. Те всъщност са две топчици. Така има една дупка. Това са златико. Момчета на такова черничко го вложихме и с всичко. Все пак се такова. Ето. Вътре мисля, че има много блокатен слайм, защото както виждате колко много блести. Да. Много блести. И ще вижда по-хубав цвят от какъвто е. Това е някакво такова абсолютно жабешко. Смятам, че ще има брокатено желе, ама това на мен повече ми прилича на вода, отколкото на брокатено желе. Такава топка с топченца, не се лъжете да си купите. Аз си купих и си спука. Но ако искате да си я вземете за някакви украси, тя много добре, обаче тия топченца, където са в нея на такавата топка, стават мърши толкова гадна на бензин. Много ясно сега като си купих. Обаче, ако сте гледали вторият ми клип или третият ми, не съм сигурна, тогава показах топката и в последващия клип показах как се украсявам железата с нея от топченцата, защото те са много готини, обаче не пасат на всички жели. На тия, където се разливат, не съм пробвала, но те нали топченците са такива влажни, мисля, че няма. Не подкача, директно се залепя. Да. Това е от нея, но сега ще покажа в това. Много готино се подига. Това е златно и то е такова блестящо. Така има си дупка. Не съм направила аз честно. То ви изглежда жълто на камерата. То всички това се виждат по-светли. Аз се опитам малко да го обработя, за да виждате истинските им цветове. И те мешат на бензина, но то е това, където е такова е по-здраво и от бензина и те се лепят една с друга. Вижте, така как ги надувате. Вижте, нещо. Слънкаха се. Вижте как леко се залепят. Сега ще ги прибера и ще се отвърна, когато прибера, разбира се. Какво направи то много лесно. И ги прибавя тяхното клипче, тук пише темата, те се прибавят. Да видим. Да проверя и ще махна кетчупом. 1 лев, точно 1 лев. Стане такова. Добре, това видео не е чак. Да изпазвам етикетчетата само. Тук махам. Да, виждате баба тук, тя си върши работата. Прави салати, работи. Да, работата си върши просто. Сега преминаваме към следващите минали жилета, защото ще ви покажа някои по-миналите седмици просто. Така. Първото, което ще ви покажа, те са два еднакви. Те са в такава тубичка, като виждате, тук има скума, тук има етикет. Тук не остане такова. Тази леко се бях на 2 чашки, но може
По-добре хора не остане ето с такива. Вижте, тук изглеждат по-светли, отколкото са, защото те наистина преди това бяха по-светли. А сега вижте. Чакайте да си отчетна така назад, да ви видите. Да, ето го. Добре, както казах, първо ще сме при лилавото. Това видео според мен няма да стане чак толкова. Вижте. Те са много разтъпливи, но първо трябва малко да ги чукмачкате. Те са от Пловдив закупени, не искам да пишам чак толкова линкове, не обичам да пиша такива неща. Те са закупени от Пловдив. Да. Проличите, те са закупени от един град, в който има доста жилета, той се казва Ихтиман. Да, малко по-ограден от цела град, ако мога така да кажа, защото до него е Черново, Полянците и да. Е почти ограден. Не, съвсем всички страни май. Сигурна съм, че сте чували за него, или попитайте родителите. Те са чували, ако сте малък. Такива следи. Аз нещо си говоря и си мачка, ами вие нищо не чакате малко да сваля камера. Малко ще ми отсече на лицето мачка. Ще прави много гъчни балони. Синято се разтяга малко повече, между другото. А вижте това колко се разтяга и си представете синято колко се разтяга, защото с него не мисля да показвам разтягане. Защото е абсолютно безмислено, обаче ако толкова искате ще покажа. Ето. Да се, нали? Видяхте, да. Да. Мали, вижте колко е дълго. Колкото цялата ви ръка. Колкото поле. Така сега ще се правим розичка. Някой го наричат. Аз го наричам кексче, защото е като такъв отгоре на кексчето. Някой го наричат розичка. Вижте, много пука. С синято ще ви покажа пукането. Ще го разтегна. Пръцка много. Взява един О, мале. Пръцна. Два пръста пръцка. Аз един нещо не първо. Като го мачка. Ще трябва. Как станах хората? Видите така, че станах. Просто искам да ви покажа. Сега ще ви покажа ели с синято. О, вижте тук като балонче. Тук има много готини. Този е балонче. Тук ако виждате го сега. Сега ще го пукнем да чуете звука. В него чухте. Май го чухте, не знам. Има някакви балони. Съжалявам, че си показвам ръцете, но така да питам с малко ръце да пукне. Да пръсне парче. Да, с малко парче. Да ми пишете в коментарите, че говоря смешно и някъде. Вярвам, че на децата фейк сме дали като и може някъде. Те са деца, може и вие да сте деца, обаче ако дори с него години по-години е безмислено да им пишете такива неща. Да. Да, моля ви, имам много малко абонати. Имам само гледане. Хора, щом искате да ми гледате канала, най-добре се абонирайте. Той е безмислено само така малко. Той е безпредно, обаче ще ви е полезно, не на мен. На мен си ми е лесно да качва видео, аз съм се абонирала за който си искам и може би сте гледали видеото ми с хората, за които съм се абонирала. Не помня дали въобще го качих или го стрих, обаче май го качих, не съм сигурна. Защото аз като качвам видеята си ги крия, за да правя нови и да, не си хабия паметта. Макар че съм забелязала, че YouTube има милиони, хилядарки памет, повече от целия свят памет има. Сега продължаваме към синято, ето изглежда отгоре. Има доста балончета.
Вижте, бе, изваждането също пъцна. Това е много готино за следи, защото, вижте, скуишват се, ако мога така да го нарисувам, смисъл надигат се пак отново. Лекичко, не чак толкова много се надигат, обаче вие зависи колко ги натискате. Аз не ги натискам чак толкова силно, понякога ги натискам силно, понякога леко. Вижте, не се чува много звук. Чува се нещо. Сяка някой да си нещо подобно. Много е готино, примерно сега ще ви покажа един друг ефект. Примерно да го разтегнете. Сега ще го разтегна леко, после ще бъде голямото разтегване. Да бъдем като загрявка, чакайте да махнем тази кутийка тук. Да се движим. То първо трябва да се разтре, да се разтегне. И това като лилашото, не се не помня дали казах преди това. Тъй аз ви разбирам какво правите. Видео ви е малко притеснително, но повечето хора са свикнали и не ме притеснително. Вижте, сега нищо не се вижда. А при голямото разтягане се вижда. Нямам да правя голямото разтягане. Само ще се опитам да направя това, както ви казах, да следи такова. Сега не трябва да го стискате много. И сега почвате. Чукате ли? Обършите го на другата страна, да ви свършите да място. Ето просто го правите, ако стискате ли. Да. Ако ми гледате маникюра, макар ми много хирургом, ще ми гледате, вижте той някакво пожелание, но също много. Ръцете блокиране, които ви давах във видеята ми, бяха ужасно, нямам ръцете, целите бяха омазани до кола и един беше мазал. Имам много малко абонати и да знаете от кой са, те са моите приятелки. Не искам да им изброя абоната, защото някои от тях не ми се сърдат. Макар че вие не може да намерите по такива начини. Мен малко можете да ми намерите, но малко, не много. Но по-малко по този начин. Ох. Скъсвам лице. Сега лятото очаквайте да направя едно видео с най-добра си приятелка. Ще ходим на плаж заедно и някакви подобни неща и ще снимаме или пак ще ви показвам някакви цветя или някакви плодове, просто ще ви показвам как се разхождаме и някакви такива неща. Обаче няма всеки ден да снимам как се разхождам при някой, защото малко е изморително все пак само да държиш камерата, да обясняваш и дъра, два чадъра. Просто. Сега ще си го разтегна за голямото разтягане. Ама видеото ще стане дълго, затова майните няма да го разтягаме, или ще го разтегна и ще ви покажа да не става чак толкова дълго. След 14 минути, но моля ви гледайте, го интересно според мен. И така хора, ето го и голямото разтягане, за което ви говорих. То вижте колко е прозрачно хора, то дори не се вижда, че е разтегнато. Нали, само крайчета че ви... Ама аз не ви лъжа честно, нали ви казах, че като го разтегнете. Е такова. Мали направи балонче. Обичам да правя балончета. Всички ми приятели. Почти всички. Че мога да правя балончета. Наклепах се малко. То се маха се пак. Исках да го събера и да се получи балон. Че. Това такова. Не ме разбирате какво хора.
сега, тук много силно. Някои хора си казват, щом видеото на 15-14 минути, няма да покачвам. Добре, я не го качвате, аз ще си ги качвам. Защото аз понякога гледам дългите видеа, когато нямам какво да правя, пък и повече време съм решила да гледам видеото, по-лесно ще е направо да фанеш нещо интересно и да си го изгледаш. Мисъл, някакви такива, където са жилето, някакви тъпи неща и то е безмислено да ги качват, ако са дълги, то късно за 2 минути да обясниш някакви тъпи хора, може би. Иска да си го да правя. Примерно да отцветяваш слакове. Аз го направих, но то просто, защото мислех, че ще е интересно на хората, защото много хора бяха гледали на такова клипче. Да, но той се отцветяваше други неща, да не казвам какви слакове. Жената, която го правеше, така. Преминаваме към едно гадно желе. Не, накрая ще показвам. Сега, тия всичките са разливащи се. Направо ще да ги разлея наведнъж. Вижте ги, представям. Аз вече не ги харесвам. Чакайте, че... Не мога да ви показвам и желето или лицето ми. Да се опитате да се държите без лоши коментари за това точно, защото почти всички българи го правят. Чакайте, че не можете да излезете с малко ми е гъмно. Ме ще да ви казвам на какво. Не питайте в коментарите. Много гадно. Ма е малко готинко така да се играе, даже доста готинко. Е така да ги путаш и нещо подобно. Просто ще ги прибера сега. И те също падат. Което е единственото им готино нещо. На тия разливащите си, че може и така да им прави в някакви такива. Обаче са по-ефтини, за да може майките да кажат: това желе си купете, нали е по-ефтино. Това, нали е по-ефтино. И няма майките, аз не искам такова, искам да сега. Мери сама се да ужас. Какво ще измия? Смаляват се. Много бавно се смаляват точно на тази марка и първоначално са доста готини. Правила съм клипчета с тях, когато не бяха нови. Все пак ги показвам, макар че не са ми нови, за да знаеш по-интересно видеото. Защото те показах и на хора остана най-гадно. Ще го сипах в тази част, защото наваля го дъжда, иначе беше много готино. Наваля го дъжда и стана най-гадно. Той даже имаше фолърничка, но тя се е зацапала, защото върху нея беше етикет. И това беше голяма глупост. Обаче, вижте, ще го то хапе първоначално. Вижте, кутийката нищо не прилича. И мисля да го свърла. Ужас. Той е сухо и пуска вода, е гад. И свърля му направо още сега. Ще ми кажете чао. И да, това беше от видеото. Колкочето. Аз чашката е лук. Идем да змия кутийката и... Да, чао приятели, това беше от видеото. Плани ще снима кадри. Няма да има линкове долу в описанието и такива неща, защото то ще бъде след 2 часа, сега ще качва видеото. Да. И тя ще го снима в нейния си канал, все пак. Да снимам някой долу в описанието. Той в нейния канал се казва Яките БГ. След като има много Яките БГ и не можете да ги откриете, нали? Не знам какво да ви кажа. Не знам заглавието как ще се казва тя серия. И затова мога да ви кажа само чао, приятели! Обичам видео ми, ви обичате мен и дано обичате видеята ми. Още сега ще проверя колко лайкове и гледания им. Дали са пораснали, дали са израснали, дали са наистина. Когато съберете над 10 или над 20 лайка, пак ще правим опит за желе, който 100% ще ни се получи. Да.
намазах си ръката. И да, това беше цялото видео. Мале колко дълго стана. Чао!